Как да се ориентира човек какво да почне да инвестира, защото има 100 вида инвестиции? Нещото, което пречи на много хора да започнат да инвестират в нещо друго извън имоти, е те наречения familiarity bias. Да си мислиш, че защото нещо ти е познато и го виждаш всеки ден, то е безопасно и знаеш всичко за него. Когато ти имаш имот, реално ти чувстваш, че знаеш какво ти трябва да знаеш. Имаш имот, той си е там, ти имаш ключа, всичко е точно. Да, обаче този имот колко струва, дали ще има наематели, се определя от сили, върху които ти нямаш абсолютно никакъв контрол и вероятно дори не си ги проучил. Аз като купувах имота, не като да съм правил някакви демографски проучвания на София или съм гледал плановете на архитекта за квартала, общината, как върви бизнеса на работодателите наоколо, нали, нищо подобно не съм правил. И вероятно никой не ги прави. Но примерно замисли се, ако ти кажа да инвестираш в една компания като, да кажем, Procter & Gamble, която е компанията, която произвежда много познати на всички ни брандове. Head & Shoulders, Pantene, Ariel, Tide, Always, Gillette. Ако ти кажа да инвестираш само в тази компания и 100% от портфолиото ти да е там, ще ми кажеш, това не е ли рисково? Аз не съм сигурен тия пичове са, в какво финансово състояние са. Не знам, звучи ми мега рисково. И като замислиш, това е компания, която продава сигурно навсякъде без Северна Корея. Има техни продукти по магазините. Понеже това не го виждаш, не ти е пред очите. Това е компания в чужбина, не ти е ясно точно какви са. Ти си мислиш, че това е доста по-рисково. При имота ти си мислиш, аз знам всичко, каквото ми трябва да знаеш. Не знаеш.